наричам себе си концептуален художник. Съвременен визуален артист. Работя мултидисциплинарно между фотография, видео и съвременна рисунка. Като теми ме вълнуват консуматорското общество, обществото като цяло от една страна, а от друга ме вълнува да разглеждам човешката природа и как ние се вписваме в природата и заобикалящата ни среда, общество, човек. Започвам да си представям дали ще бъде пространствена работа или чисто визуална, дигитална или аналогова. Любими материали, когато рисувам, са ми течния акварел, течните безспирни материали, като фломастер, маркер, химикал. Цветни тушове понякога използвам, както и течни акрили, но все пак течния акварел става мое любимо нещо. Може да се каже, че използвам багрила в чистия им вид. Едни от първите ми работи са фотограми и пинхол изображения. Черно-бели, обратно на колорита, който сега е приоритет в моята работа. В изложбата "Когнитивен дисонанс" коментирах темите за свръхконсумацията, за пластмасата, обезценяването на човешкия труд. Превърнах гигантска дантела в изображение, напомнящо пица. Понякога в рисунките си използвам текст, който е едно допълнително напомняне към публиката за това какво е важно за мен. Търся валидиране на дадена идея чрез нейното вербализиране. До известна степен превръщам себе си в обект, защото не може един автор, независимо от това дали е перформер или не, да бъде отделен от неговите произведения. Те носят неговия характер. Експериментирала съм върху себе си с прическа, грим и костюм. Създавала съм собствени дизайни за появите си. Намислила съм си концептуален текст или случка, която да повтарям, музика като фон, който да създавам, или шум. Търся забавния елемент, търся провокацията, търся лекота. Понякога има елементи на комикс. Смесвам впечатленията си от детството до сега, през висока, ниска естетика. Не се съобразявам с конкретни норми, не се притеснявам от разнообразието или колорита, не се притеснявам от смесването на цветове, гами, линии. Много важно е за мен всяка една идея да я почувствам през ръката, през рисунката, през скицата. Когато се изразявам в пространство, създавам динамика между голямо, малко, цветно, черно-бяло, движение. Когато рисувам с две ръце, особено когато работя в голям формат, обичам с почти едно движение да стигна от единия до другия край или да направя нещо като мини хореография, с която да мина максимално през листа. Използвам калиграфски четки. Харесва ми да мога да направя възможно най-свободната линия и нищо да не ме спира. Рисунките ми са нещо като мой личен дневник или отразяват конкретния момент. Аз не обичам да има прекалено много натрупване или да работя върху създалото се петно или линия с надграждане. Интересуваме първоначалния размах, първоначалното настроение. Искам да запазя тази свежест. Всяка моя работа отразява момент, в който аз съм се намирала, емоция.
което е преминало през движение. Всяка моя рисунка носи характера на деня, в който е направена.